От началото, когато е почнал фестивала, от тогава всяка година посещаваме и с голямо удоволствие. Цяла година се готвим за този фестивал. За първи път сме тук. Чудесна е атмосферата на този фестивал. Благодарни сме, че получихме покана. Това ни е първото така по-голямо излизане. Получихме покана да участваме и я приехме на драго сърце. За нашата група е чест. Атмосферата се чувстваме много добре, всичко е направено прекрасно. Повече от 10 години участваме на Еврофолк. С най-голямо желание, с най-голямо удоволствие пеем на тази сцена. Просто самия състав се чувства много спокоен от организацията, посрещане, настаняване. Това е много важно, за да се яви спокоен, нали, участника на сцена. Също така благодаря на екипа, който предразполага участниците за доброто изпълнение. Добър вечер, уважаема публика, скъпи гости и участници! Започва официалното откриване на 13-то издание на Черноморски събор Еврофолк 2016 Приморско Китен. Организатори на събора са Еврофолк Академия и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Имам удоволствието да ви представя господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и пълния състав на журиращата комисия. Маестро Георги Янков, диригент и музикален специалист. Господин Валентин Халваджиев, хореограф. И госпожа Марияна Нуцова, програмен директор на интернет-телевизията Еврофолк. Добър вечер на всички присъстващи. Добре дошли, искам да кажа, на всички участници. На церемонията сме на откриването на 13-тият Черноморски събор Еврофолк. Това е първият фестивал от веригата Еврофолк, който се създаде извън град Велико Търново. Вече 13 години по черноморските ни брегове, от Бургас до Царево, този събор се провежда. В него са взели участие повече от 1300 групи. Черноморския събор беше замислен само за български участници, за участници само от България. Последните години започнахме да имаме и гости от държави от целия свят. Основата на всички тези фестивали в музикални празници Еврофолк е запазването на традиционните изконни ценности на нашите предци. Най-важното е всичко съхранено да предадем на следващите поколения. Така идентичността на нациите се запазва. Така се гради и уважение, и толерантност между народите. Така се гради и мир. Официално откривам 13-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Да ви е честито, да сте живи и здрави. Благодаря на всички. Thank you.
обичая се казва сватба в петък. Меденик в Момкови двор. Майката на младоженика организира едно такова събиране. От четвъртък вечерта се сменят клас сватите, за да могат да се смесят вече родовете, да започне на следващия ден да се меси меденик. Меденик се меси и в Момкови двори, и в Момини двори. Правят се три питки по принцип. Това е меденик. Женски ритуал е сватбата в петък. Годиника трябва да е жена, направена като мъж. Тя е годиника, който фактически ходи да калесва с една от другите зълвички, които стават пък булка и ходят да калесват всички хора за сватбата на следващия ден. На следващия ден в събота вече се прави бръснизет и до неделя до сватбата, в понеделник друго и така нататък. Продължава по една седмица сватбата по принцип, от четвъртък до следваща сряда. Всичко сме събрали от по-предните поколения, които ни го придават от младо на старо. Виждам, че разликата във възрастта между участниците е доста голяма. От колко до колко са при вас? Ами от много, почти до 80. Ей го, имаме и момиченци, което е на 12-13 годинки. Представихме двугласно пеене, понеже нашия край е характерен с тресенето и с двугласното пеене, както едно време бабите са пяли по жътви и по тройки. Ние сме от 1968 година, като преди това е имало по-възрастни жени. И бехме една група по-стари, автентични, тройки по-са по-млади. Казва се паралента. Да. Шиена риза, да. Литак, това е колан. И вълнени чорапи и от другото лупинци. Това е празнична тая носия, само на празника. През летото са носили бели такива литаци, по-хладно да е. А това е празнична за Коледа. Специално са шили такива блузи и са крили шиеницата друг да не я види. Само да е моята една най-хубава. И се в те на Коледа ще си облекат. Това са автентичните носи, останали от нашите майки, от нашите баби, които се съхраняват и до ден днешен. Пазим ги и с тях се явяваме навсякъде да пеем. Имаме и лятни носи, които също са много хубави, но просто на престижни фестивали като той обличаме зимните носи, защото са по-така блестящи с тия пулчета, с тия окраски, по-хубаво така стоят. Поддържа се традицията, играе се на заговизни, за берекет, за здраве, представя за ораването на нивата, засяването, жененето, кукерите влизат във всяка къща в селото, гонят злите духове с хлопките, с звука. Имаме годеник, булка, попси имаме, имаме мечка. Маските като цяло си ги правим ние, от животни, животински кожи. Традицията съм наследявал от баща на син, от дядо на внук и така от край време. Тука днеска кукери играят! Да изгонят злото, да дойде доброто! Радомира е създаден година и половина преди Радомира Интернешнъл. Радомира, това са девойки от селото. В Интернешнъл участват жители на Церова Кория, които са англичани, холандец, полякиня, украинка. Живеят си постоянно в селото. Интернешнъл е основана януари месец, 8 януари тази година. Аз контактувам доста с чужденците там и ги поканих на коледно тържество. И момичета от Радомира показаха
част от танците, които танцуваме. На тях им хареса и казаха, и ние искаме да играем. И аз им казах, на 8 януари е първата репетиция. Клубът е създаден преди 8 години на 28 ноември от ръководството на читалището. Аз поех състава преди 6 години и от тогава сме заедно. Отначало работехме само с автентичен фолклор и полека-полека въведохме и разработки, които съответно съм правила аз. Те са от различни етнографски области на България. Честита награда най-напред печелите Златен Орфей. Отивам на този състав Орфей. Наистина, че за нас е голяма радост, че спечелихме Златния Орфей и още толкова много отличия. Аз смятам, че това е една голяма награда за трудолюбието на децата, които години наред пеят, а в вашите форуми се явяваме вече шести път. Шести път се явяваме. И трябва да отбележа, че винаги сме се чувствали на ваша територия добре и сме и сте давали възможност да се изявяваме, за да можем да представяме нашия фолклор. Надявам се, че за бъдеще живот и здраве ще продължим да работим още по-упорито, за да достигнем още по-високи успехи в нашата работа. С какъв репертуар се представиха деца? Децата се представя с нов репертуар, който не е използвам в другите наши досегашни изяви. Достойно се представиха децата, изключително достойно. Аз ви поздравявам и им пожелавам здраве. Учебната година скоро ще започне. Да им пожелаем отличие в училище и отличие в нашата музикална дейност. Благодариме, много се радваме, че сме отличени с най-голямата награда. При толкова много участници, за нас е голяма гордост. Групата е създадена от 1969. Първия събор участвахме на Гликена поляна през 69-та година и там спечелихме сребърен медал. От тогава вече групата от година на година печели все по-големи награди. В Копривщица участваме на републикански, национални прегледи, навсякъде печелим златни медали. И сега вече купи, плакети. От моите баби, от моята сестра съм научила, тя като е по-голяма от мене, събираше седянки, момци доводаха, пееха седянкарски песни. Пееха на межи и се събираха, пееха песни. И я като по-малка въртях се около тях и кот съм запълнила от тях. Това съм разказала тук на жените. Жатварските песни, памук купаехме, пеехме песни. Около 50 песни съм казала. Благодарим най-много на нашия кмет. Той много държи за нас, за групата държи много. И се събираме
а в седмицата тръпате. Правиме репетиции, докато хубаво не ги научим песните, не ги оставяме. Здравейте! Ами новото при нас е, че това е за нас една много благодатна година, много успешна и преди всичко успехите на нашите мънички славейчета, които се представиха чудесно и на други фестивали и отново и при вас. Защитавате името на овчарци по един достоен начин. С какъв репертуар участвахте в конкурсната програма тази година? Ами отново песните са от нашия регион, от нашия край. Стремим се те да отразяват живота на нашето население, това, което са пяли нашите баби и дядовци. Колко близо сте до първообраза? Стремите ли се да предадете песента така, както сте чули на времето или си позволявате някаква намеса? Стремиме се да направиме това, което са пяли нашите баби, нашите майки, дядовци. И като мелодия се стремиме да ги изпълняваме така, както са пяли преди нашите предци. И също и като текст, въпреки че на младите, на най-малките им е трудно нашия диалект, но все пак научават това, което им кажем. До една такава наистина престижна награда се стига с много труд. Просто това е. Труд и много любов към българската фолклорна музика. Радваме ли се? Хора е създаден много преди мен. Аз съм един от поредните ръководители. Благодаря на своите колеги, че са направили тези дами толкова добри певици. Моята работа е единствено да поддържам техните гласове в добра форма, да направя един хубав колектив. И едно прекрасно звучение, което чухте днес на сцената. С какви песни се представихте и кои са авторите, аранжиментите? Това е един нов проект, който направихме заедно с община Челопеч, тъй като средногорската песен не е популярна в България. Работим заедно с композитора господин Христофор Аданов, който обработва нашите песни за тригласен хор и в момента ги чувате, а след време може би ще ги чуем и на диск. Участие имаме много. При нас в Челопеч правиме и хубав фестивал Златен прах, на който ви каним да дойдете да бъдете наши гости. Обикаляли сме и цял свят и повече в България участие. Ай, дядо!
Тази награда за нас означава много, защото ние за първи път взимаме такава награда. Нашия детско-юношески състав, Шопския ансамбъл. Голямо е вълнението, емоциите са много големи. Този състав до година прави 50 години. Това е най-младия състав на Шопския ансамбъл. Той е представителен ансамбъл. Работиме с децата от една година и вървиме по стъпките на големите, какички и батковци. Първият танц е женски шопски танц по хореография на нашия бивш ръководител Ради Радев. Втория е шопска свита, също на известен, много известен хореограф Димитър Манов. Лятото бяхме на фестивал в Черна гора. Почваме да се готвиме за 50 годишнината на ансамбъла. Това ни е цел номер едно. Сега. Имате ли представа колко деца са минали през този ансамбъл за 50 години? Ами страшно много, да, страшно много, като аз вече 30 години танцувам. Надявам се всички тези прекрасни деца да останат в ансамбъл. Ние представяме група Абидар и сме от Тиран, област Кюрдистан. Групата се състои от 11 човека. Много се радваме, че участваме в този фестивал. Група Абидар е създадена през 1988 година. Групата е участвала в много фестивали, както в страната, така и в чужбина. Гърция, Беларус, Малайзия, Полша. Репертуарът ни включва разнообразен фолклор. Изпълняваме танците Гаряна, Халгардина, Фетаха, Ханимирия, Лебнана, Зиная и Шенанел. Традиционните ни дрехи са от няколко части. Куао, пантол, шал, сорани, шапка, рещи. Инструментите, които ползваме, са тъпан, таф, зурна, дайре. За първи път сме в България. Страната е много красива. Благодарим на организаторите на фестивала, че ни включиха в програмата. Благодарим и за гостоприемството на всички. Първо благодарим за поканата. Всички участници от фолклорен клуб са много доволни от самото участие, обстановката, танците, програмата, организаторите, настаняването, всичко. Абсолютно всичко беше на ниво. Фолклорен клуб Хоро Велико Търново съществува 10-та година. Сега като се припилим на Велико Търново ще гласим юбилей. Танцуват хора от всякакви професии, имаме лекари, инженери, икономисти и други. Няма да ги изреждам всичките. Събираме се два пъти седмично, репетираме. Знаем вече около 80 хора от всички етнографски области. Участвахме с 4 хора, 2 северняшки, 1 македонско и 1 тракийско хора. За тия 10 години сме участвали в много, мога да кажа спокойно,
фестивали в град Поморие. Там бяхме редовни участници 5 години подред. В град Пазарджик, в Горна Оряховица, Павликени. Пропускам ли някой? Ния каза Казанлък и други. Благодаря ви за това интервю и за участието тук. Честитя ви високата награда, която получихте. Нека да я посвечим на тази 10 годишнина. Съгласни ли сте? Преди почти 8 години, октомври месец, създадох група за хора Тракия. В момента са 3 групи. Това е най-старата по възраст група. Над 100 човека танцуват при нас. Кривосадовско хоро от Тракия, Пиринска четворка също изпълнихме и Пазарджишка копаница. В чужбина, в Испания, Италия, Гърция, Македония, Франция. На доста места вече сме имали възможността и удоволствието да участваме. А в България, в национални, също международни фестивали постоянно участваме. Така, може би по-запомнящо се наше представене е участието ни в Надиграйме. Във втори и в пети сезон участвахме. Какво е фолклорът за днешния българин? Фолклора, освен традиция, е и богатство. Начин на живот, бих казала, за доста от нас. Примерно за себе си мога да кажа, че преди 5 месеца станах майка, но това не ми попречи да се завърна в танцовата зала и да продължа с любов да се занимавам с танцовото изкуство, както и за всички хора, които са в групите и колежките, които са зад мен, представителките на Тракия 1. За нас е удоволствие, там се разтоварват хората, намират нови приятелства и това е нещо позитивно, което ни избавя от стрес, напрежение и не носи само положителни емоции. Това е моят състав, който току-що спечели първа награда Златен Орфей от 13-то издание на Черноморски събор Еврофолк 2016. Това е може би най-важната награда, която сме получавали през последните 2 години. Всъщност е първата международна награда. И предполагам, това е началото на нашето развитие и на нашите успехи, които предстоят през следващите години. Ансамбълът наброява 50 човека. Не сме всички тук, за съжаление. Ние имаме репетиции 2 пъти в седмицата. Събираме се, за да учим, за да репетираме. В момента групата е подкрепена от кмета на село Бонцида, от кметството и няколко компании от нашето село. Повечето танци, които представихме на сцената, са суити и са от Трансилвания и по-конкретно от Клуш. Нашето село е близо до Клуш на Пока, около 30 км на северо-исток. Това, което трябва да споменем, е замъкът Банфи в Бонцида. Замъкът е главният символ на нашия район,
и е наричан още Версай на Трансилвания. Много сме впечатлени от фестивала. Храната е добра, времето е прекрасно. Благодарни сме за всички условия тук. Фестивалът е хубав, конкурсът ни се отрази добре. Искаме, ако е възможно, да се срещнем отново следващата година. Ако имаме възможност, ще дойдем следващата година на световния шампионат World Folk в Несебър и Слънчев бряг в България. Да, да, ако всичко е наред, ще бъдем там със сигурност. Носители на Златен Орфей. Да, което е чест за нас. И то е на всички с техния голям труд. Представихме се с една много популярна песен, всички предполагаме знаят, Олегна Тодора. Тя се изпълнява в различни варианти, но това е една моя интерпретация на тази песен. Отчасти и мисля, че доста сполучливо се получи. Какви са другите произведения, които изпълнихте? Бреснички, местни песни, Седянка се кладеш и Георги си кончи се двае и Севдана, която е малко по така нестандартна песен. Поръските са 20 и двама господа. Как се управлява толкова много хора? С много постоянство, с много работа и много дисциплина. Танцова състав съществува от 8 години и репертуарът ни включва всички етнографски области, както тази вечер имаше шопски, македонски, тракийски. Голямо ли е Брестник? Колко души живеят там? Мисля, че около 2000 човека. Какво е този ансамбъл за селото? Гордост. Уважаеми дами и господа, да затаим дъх, защото настъпи моментът, в който ще бъде обявен и победителят на 13-то издание на Черноморски събор Еврофолк 2016. Това е Народен хор при ансамбъл Силистра към Народно читалище Доростол, 1870-та Силистра с ръководител маестро Йордан Кадимова. Гран-при Златен Орфей на 13-я Черноморски събор Еврофолк връчва господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Честито, Силистра! Получихте гран-при на 13-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Очаквахте ли тази награда? Дойдохме тук с малко притеснение и без нашия оркестър, с който винаги сме. Но всичко беше перфектно по звучаването и в организацията. Така че, мисля, че резултата не е зависел само от нас. Ние по принцип си работим, имаме постоянни участия по концерти. Тази година нашия ансамбъл чества 50 годишен юбилей. Ансамбълът е създаден на 1966 година. Поддържаме доброджанската традиция, доброджанския песенен фолклор, танцов фолклор. От първи-втори клас се занимавам.
с музика. В фолклора съм малко по-откъсно, защото съм завършила цигулка и съм цигуларка, но с огромна любов към доброджанския фолклор специално, подчертавам, съм от 1985 година с тези певици, с други, които минаха и така нататък. Държа да кажа, че мой учител в това изкуство, не леко, на обработеният български фолклор, който се цени, е известният наш композитор Петър Крумов. Честито звание маестро, да не пропусна, и до нови срещи, момичета! Благодаря! След всичко, което се случи до тук на сцената, е време за официалното закриване на 13-то издание на Черноморски събор Еврофол. Давам думата на господин Калоян Николов, президент на ЕАФ. Добър вечер на всички зрители, на всички участници. Поздравявам ви с добрата работа, която сте свършили през годините. Надяваме се да продължите така. Искам да благодаря на организационния екип. Този фестивал премина на високо организационно ниво. Мисля, че се създадоха много приятелства. Искам да благодаря и на базата, която е предоставена от господин Клинков, за да може този фестивал да бъде проведен. Благодаря и на община Приморско, на кметство Китен, които също помогнаха. Аз много се радвам, че на този фестивал присъстваха повече от 1000 човека, които с душа и сърце пазят своите традиции. Надявам се, че с общи усилия ще можем да ги предадем на следващите поколения, на нашите деца. Благодаря на всички участници и желая здраве. Най-важното. С закриването на 13-то издание на Черноморския събор гледаме към следващото 14-то издание. Поставихме наистина сериозна основа, върху която ще градим и се надявам следващия фестивал да се видим отново. Официално закривам 13-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Да ви е честито, да сте живи и здрави!